Възрастните след 13 годишна възраст започват да учат по по-различен начин. За да можем да разберем, осмислим и възприемем дадена информация, порасналите хора имаме нужда не само да го прочетем или да го видим, а често най-добрият начин е да го преживеем. Ако се занимавате с обучителна дейност, обучавате хора или менторствате хора, или се грижите под някаква форма за тяхното развитие, това обучение е за вас. В обучение за обучители ще си говорим за различните стилове на възприемане и учене на информация. Ще си говорим за това как да ангажираме вниманието атрактивно в един учебен модул или учебен ден. Ще си говорим за тренинг активности или какви интерактивни занимания можем да създаваме. Има налични и можем да създаваме на хората, за да възприемат и учат информацията по-бързо. Ще си говорим за трудни участници, как да ги овладяваме, как да ги управляваме. Ще си говорим за справяне с възраженията и не на последно място за начина, по който презентираме или седим пред аудитория. Било тя аудитория от един човек или от цяла група. Невербално, вербално звучене, позиция на тялото, стойка и всички подобни неща. И не на последно място, обучение за обучители е практически насочен тренинг, в който вие самите ще водите обучителни модули и ще получавате обратна връзка от присъстващите на обучението и от треньора. Ще очаквам с най-голямо удоволствие да се запознаем и да се видим на предстоящото отворено обучение за обучители.